Здравейте всички, това ще бъде едно кратко клипче да ви кажа, че са добавили нов мап на CSGO, GDDO на Crash Site, и ще ви покажа как се играе на него, да е по-различно от другите мапове, как да играете правилно. Предполагам, знаете... кликнем ботовете, които мога да спокойно. Предполагам, знаете маповете, които са от кооп мисиите, има кооп... Има кооп мисии. Които знаете, че трябва да изпълнявате, да пазите бомб сайт и така нататък, И сега вече може да го правите дори без да е на кооп мисия, просто трябва да пуснете някой от GD маповете. Пишете change level и GD нещо си, примерно GD... Да речем... Банк. GD банк. Зареждани мапа. Това е новия Guardian Game Mod. Okay. Би трябвало автоматично да ви пусне. И сега тук пишете Game Type 4, ако случайно нещо не работи. И би трябвало да се оправи. Да видим. Може да играете кооп с приятели, просто правите лоби. И държите лейвове. Идеята тук е просто да удържите лейвовете от противници, които ви идват. И обзето, да, изнесе се може за една секунда. Окей, ще пробвам. Аз нямам пари за нищо, развитим само за 50-50. Окей, ще пробвам. Аха, могат да ми влезнат от тук. Окей. Нека цялото тома нали променената вече на този банк. По-различен цяло. Аре, печагам. Да, това е клипчето, надявам се ви хареса, играйте кооп с приятели, без дори да имате мисии, без дори да имате Bloodhound операцията, просто си пишете change level GD, някои от левелите си избирате, пуска ви, издържате лейвове и е фън. Надявам се ви харесало клипчето и чао.